продължава. Веднага искам да ви предложа следващия нас видеогост. Това е певицата Нелена Пейкова. С нея ще си говорим за нов албум е извадила, първи самостоятелен албум. Ще си поговорим за нещо, което мене ми е много любопитно. Къде и дали суетата помага? Това е интересно. Представяш албум, каква ти е емоцията и какво всъщност искаш да ни кажеш с него? Много се вълнувам, защото всъщност това е първия самостоятелен албум, носи заглавието само ти. Дълго време го подготвяш този албум, като че ли не си готова да се хвърлиш, просто ето така, пък да става каквото ще. Готова съм. Знаеш ли, вчера написах един пост в социалните мрежи и точно това казах. Аз съм още тук и ще продължа да бъда заради музиката, която създавам, заради себе си и докато моето сърце пее. А то няма да спре съвсем скоро. Какви са песните в този албум? Какво послание носят? Всички песни са за любов. Аз вярвам, че любовта е движещата сила не само в живота на един артист, ами като цяло в живота на всеки един от нас. Тя е нещото, което ни движи напред, което ни кара се усмихваме. Дори да сме тъжни, да сме щастливи, абсолютно цялата ни емоционалност в живота е свързана с любовта. И този албум, ако трябва да го опиша с една дума, тя ще бъде любов. Любимият човек припозна ли се в този албум? Силно се надявам, защото всяка една от песните, които са в албума, са много лични. Те са безподобни, те носят своята уникалност, но пък вдъхновението те да бъдат създадени е много важно. И наистина се надявам да са щастливи всички. В заглавната песен споменаваш и за суетата. Но смяташ ли, че понякога суетата ни помага да бъдем дори по-сигурни, да се представим и в друга светлина? Със сигурност смятам, че е така, защото особено аз като човек, който излиза на сцена, не само трябва да съм суетна, ами трябва да съм много суетна. Това е нещото, пък, което просто без него не знам. Иначе може би трябва да изляза по анцук, ако не бях суетна. Кой е твоя най-голям критик? Може би майка ми и баща ми. И аз съм много щастлива, че те са такива към мен, защото ако получаваш само положителната страна и положителни оценки, някакси се успокояваш и няма го хъса да продължиш. Докато аз също съм уникален критик към себе си, критикувам и винаги не съм доволна. Искам и още, и още, и още. И това също го намирам за нещо хубаво, защото човек трябва да се развива, трябва да е амбициозен, трябва да не го е страх, трябва да рискува и да бъде смел. Приятели, критични ли са към теб всъщност или те са също твоя опора в този албум? Те са и двете, бих казала. Приятелите ми са страхотни, те са тези, които изключително много ме подкрепят. Разбира се, че има моменти, в които ме критикуват, но аз съм много щастлива, че има такива, защото, нали знаеш, има една приказка. Ако никой не те критикува, значи някъде грешиш. Може би е така, не знам. Говорили сме много често за суетата и сме говорили много често за това, че няма как да си артист и да не си суетен. Нещата абсолютно върват заедно. Но Криси, тук към тебе се обърна, стана въпрос за Анцо. Крайно време е. Имало много хубави модели. Дарко, мисля, че знае най-добре. Има модели. Може пък да се комбинират с Перли също. Не. И Тейлор Суифт и Самсунг да се яви, няма да купя и нейния Анцунг. Шанел ще направят Анцунг. Човек трябва да е принц. И на Шанел няма да вземе. Антони Хопкинс, държа си на думата. Антони Хопкинс, ако се яви, айде Тейлор Суифт. Той се явява. Той се явява, видя. Ема не, и не може би, нищо не може да ме изкуши. Край, точка. Значи много си суетна, като става дума за Анцунг. Не. Аз подхождам към тази дреха от естетична гледна точка. Не е свързана с суетата. Аз обаче тук искам да се намеся за тази въпрос на суета, защото аз много се зарадох тя, като каза, че артистът трябва да е суетен, но после леко ми се стори, като не съм съгласен с това, че като излезеш на сцената, да, сигурно в нейния бранш, в нейния жанр, може би не би си позволила, в смисъл, когато го обърне към дрехата. Аз не смятам, че суетата в случая при артиста трябва да бъде... Не, той има, но от гледна точка на това да привлечеш вниманието на зрителя и да го заразиш с изкуството ти. От така гледна точка. Да се харесва. Това не е суета. Това е суета. Това е суета. Ти играеш на актьора, който на персонажа, който ти създаваш.
А тя излиза като Невена Пейкова. Нали? Да. Така че разликата е голяма. Аз също, този вид суета, аз също си мисля, че трябва да я оставиш преди сцената. Да, постарала си се, имаш отношение към зрителя, да изглеждаш добре, да имаш костюм или нещо. Излезеш ли на сцената, трябва да забравиш според мен за суетата. Ма как изглеждам, чакай да се изправя, защото тук малко по-ше ме дават от тази страна, чакай този профил да си обърна. Тези неща мисля, че е пагубно за който и да било артист на сцената да мисли за те. Квазимодо, няма как да изглеждаш добре и да си красив. Ако играеш Квазимодо, няма как да си красив. Обаче, пак има една суета да го направиш максимално автентичен този Квазимодо. Това не е суета, Даре. Това е професионализъм. Таланта ти, това е работата ти. Аз не съм съгласна с Невена. Според мен суетата цялостно ни пречи. И даже имам една много-много любима реплика от филма Адвокат на дявола, където в финалния кадър героя на Ал Пачино, който играе дявола, се обръща и казва суетата. Любимият ми грях. Така че според мен е само може да ни пречи суетата. Аз мисля, че е нужно човек да има суета, обаче тя трябва да бъде приземявана от време на време. Е важно да има хора, които да я приземят. Важното е таланта да надскача суетата. Да. Поне с един пункт. Има една сфера в живота, в която не трябва да има суета в отношенията и това е приятелството. Трябва да сме си истински, трябва да сме откровени и попаднах на една информация.